Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да ви разкажа за цветето тинтява. Прекрасно цвете, с което си говорих и общувах цяла седмица, разбира се, през рисунката и заредената вода. И нямам търпение да ви разкажа за този уникален процес, тъй като тинтява е заложена и в моята натална карта, тъй като тя отговаря за зодия Телец. Аз имам и Телец в моята натална карта. И общо взето доста ми резонираше срещата и сблъсъкът, ако мога така да го нарека, с нея. Какво е характерно за хората с характер тинтява? Че много лесно се обесърчават и са склонни към песимизъм, към това да се откажат от едно или друго нещо, с което са се захванали. И ако някаква ситуация така има пред тях, която не се развие по най-добрия начин, са склонни дори да се депресират, да изпаднат в състояние на така негативизъм. Това е блокираното състояние на тинтява и много често тези хора дори прогнозират какво лошо може да се случи във връзка с конкретно събитие или инициатива, в очакване да се случи нещо по-добро. Тоест, те са склонни да очакват лошо, за да не им се случи лошото или ако им се случи, да не са разочаровани. Много интересно. На мен ми се е случвало много пъти. Аз се хванах, че и аз го правя често, да не очаквам хубавото, за да не се разочаровам и да приема нещата така, каквито са. Всъщност, вътре в себе си се хващам, че се улавям в така, в едно негативно състояние на подсъзнателно ниво. И това са хора, които така виждат, са склонни да виждат негативното, да се откажат също така от нещо, с което са се заели, защото може да не се случи както трябва. Общо взето негативното им състояние ги води към това да се откажат, да не предприемат действия и да си стоят в зоната на комфорта. Обаче, когато това нещо се трансформира, когато влязат в своя баланс, приемайки от енергията на тинтява, те стават много решителни. Те започват да виждат хубавите неща. Казват си, всичко е наред, всичко ще се подреди по най-добрия начин. И наистина нещата започват да се случват по най-добрия начин. Така един вътрешен глас в тях ги води и когато те го чуват, когато те го слушат, наистина нещата се случват по най-добрия начин за тях. Какво се случи с моя процес, докато рисувах и след това, докато си зареждах водата с тинтява? Изпаднах цяла седмица в негативни мисли. Всяко едно нещо, което се случваше около мен, виждах негативната му страна или начина по който то може да се развие в негативен аспект. Имах конфликти, разбира се, развиха се различни конфликти, които най-вероятно така осъзнавам, че си проектирах на подсъзнателно ниво. Ами ако това, ами ако онова, нещата, които вътре се разиграват в мозъка, те са просто наистина уникални и могат да стигнат до много големи форми на негативизъм. Също така, цялата седмица бях в едно такова отпаднала бях, едно никакво настроение. Към края на седмицата обаче усетих един импулс вътрешен, който ми каза: какво, всичко се подрежда по най-добрия начин за теб? Изобщо не дей да мислиш, настрой се за хубавите неща. То просто беше като едно ангелче, което ми говори, което ме изкара от това, просто с един шут ме изкара от това състояние. И другото, което всъщност се случи, е, че и две от дъщерите ми по-малките финишираха седмицата с протекли носове и те също така се почерпиха от тинтява, така че си давам сметка, че и при тях се задействаха такива процеси на изчистване. Защото когато ние приемаме от заредената вода, от конкретното цвете, всъщност ние през нас протича един процес на изчистване и на баланс и хармонизация, който от негативното в случая, което носи тинтява, ни вкарва в нейното балансирано състояние и в това да виждаме положителното, да ставаме по-решителни
и да не стоим в негативното, да не проектираме нещата, които биха могли да се случат по негативен начин, а да имаме фокус върху това, което ще се случи по най-добрия начин. Пробвайте и вие!